аз сея война. Аз съм унищожителят, аз сея разруха. Аз съм прилушател, аз сея смрад. Едно, две, любопитно момче. 3, 4, досадно си вече. 5, 6, от теб ми се повдига. 7, 8, аз съм велика. Ей, Томи, може ли да взема робот-бой за съвсем малко? Благодарско! Ей, пичоле! Така като гледам са ви много скапани роботите. Джимен може да ги направи на каша. Аха! Че той не може да стои самичък. Тогава едва ли ще откажете един облог? Предлагам. Загубилият си дава обяда. Съгласен! Аз съм войнобот, аз сея война. Аз съм унищожителят, аз сея разруха. Достатъчно ли ти е? Джимен до сега загряваше. Защо удря? Дръжки, робот-бой, тези зли роботите нападнаха. Приятно е да се работи с вас, слабаци. Какво направи Огъстъс? Счупи ни роботите! И ни взе обяда! Роботи? Взе обяда? Аз ще взема тези роботи. И без тази гривна не работи. Много ти благодаря, господин Яшински. Претърси ги. Ако още някой крие играчка робот, вземи му я. Я, какво имаме тук? Това дали не е робот? Знаеш правилата. О, даде робот-бой на директорката. Томи! О, тъпо главчо! Спокойно, Томи, аз ще ти го върна. Двойка. И тук. И на теб. И на теб. Здравейте! Как е днес любимата ми директорка? Марш от тук. Добре, добре. Но първо ще ви поднеса вкусен билков чай. Специална селекция на Джимен. С органичен жасминово-бадемово-ванилово цикорено чинджифилено орехово карамфилен вкус, една идея магарешки будил. О, Огъстъс, толкова си любезен. Трогната съм. Опа! Непохватен аз! Ей, виж какво направи. О, трябва да донесе хартиени кърпи. Ела при батко! Ей, за много умен ли се мислиш? Дойде да вземеш роботите. Губиш си времето, защото ще унищожа всички роботи. Има ли някой? Сигурно са плъховете. Джимен е свободен!
Ами, защото без моята блестяща персона животът ти щеше да е скучен като миялна машина. Без проблеми няма да има интрига и без интрига няма лично развитие. Така, къде мислите да потърсим робот бой? В пеща за горене. Тя сигурно ще иска да го изгори. Томи? Лола? Още е студена. Ако е тук, не сме закъснели. Благодаря, Лола. Надушвам нещо тук. Дали не? Ами да! Храна! Храна! Прахосници! Какви хора има? Не е лошо, но му трябва шоколадов сироп. Ей! Чакайте, аз още ям тук! Ей, помощ! Няма го. Хей, къде е Газ? Или търси храна, или яде, или е в голяма беда. Къде отиваме? В кабинета на директорката. Може би робот бой още е там. Добре, ако ти потребвам, ще съм в страшното мазе. Хей, намерих досиетата ни. Да видиш на Газ какво е. Откри ли нещо? Лола? Помощ! Не ми е забавно! Лола? Лола? Мляс! Доктор Фридман Кулпепър? Какво правите с роботите? Ти как мислиш? Играя си! Мислех, че мразите роботите. Като малка не ми даваха да играя с играчки. Сама си правих куклите от пилешки кости и алуминиево фолио. Сега ръководя училище и мога да взема която играчка си поискам. Уха, това е много странно. Така, вижте какво. Ако вие сега ми върнете робота, ви обещавам, че на никого няма да кажа. О, не се тревожи. Няма да имаш тази възможност. Господин Яшински, тук нещо трябва да се почисти. Мръсно дете, Робот бой, помощ! Спри! Картал за чистене! Не за бой! Да се махаме! Я не ме гледайте, не съм луда.
Видях го с очите си. Роботът оживя. Оживя! И ми говореше. Хей, имаш посетител. Майка ти е. Господин... Майко! Радвам се, че дойде. Носиш ли ми подарък? О, каква прекрасна кукла!